Здравейте! Това е предаването Испанел. Тази вечер домакин в предаването съм аз, Димитър Бояджиев, а гости са моите колеги от Сдружението Хуманен Алианс, колегите Александър Делев и Никола Дечев. Здравейте! Добре дошли! Благодаря ви, че приехте поканата заедно тази вечер да дискутираме темата модерното и прогресивното и технологиите и употребата им от силните на деня. Здравейте, Александър, Никола. Добър вечер. Здравейте. Здравейте. Та, така, темата се налага от развитието на нашето общество, макар че всъщност ние можем да я видим и проследим и в цялата история на човечеството, защото винаги във всички времена съществували неща, които могат да се наричат модерни и неща, в които да има хората да виждат някакво развитие и прогрес. Все пак обаче за нас е важно да ги видим и днес, а същевременно и да погледнем историята, защото тя може да ни бъде ориентир относно това какво се случва сега. Защото и много неща се повтарят в различна форма, но като всъщност са същите. Или наистина като това, което стои зад проявленията, всъщност ние можем да открием определени закономерности и да разберем дори защо в старо време хората са казвали, че няма нищо ново под слънцето. Тоест винаги нещата, които се случват, макар и да изглеждат нови, различни, и те са такива до някъде, на някакво ниво, в някаква същност, но дълбоко като принципи, като идеологии, като процеси, всъщност те са проявления на неща, които и преди са се случвали. И е добре, ако всъщност човек може да види тези връзки и закономерности и да не се чувства като че ли нещата, които преживява, се случват за първи път или той за първи път преживява определени неща, а да потърсим наистина какво стои зад тия проявления и да можем да бъдем адекватни на тях и да можем всъщност да в нашия живот да не ставаме подвластни на външни въздействия, защото много пъти всички тия модерни неща и неща, които казваме, че са свързани с прогреса и развитието в днешно време, за тях често се крият неща, които всъщност те целят нас. Те не искат просто на хората да им стане, да речем, по-добре, технологии, които да улеснят човека, за това много пъти всъщност открият по-други цели, които търсят властта на човека. Бих казал и изобщо някаква форма на изземване на свободата и, разбира се, на човека, на енергията, ресурсите и силите да служат някому друг. Но сега да не навлизам в заключение, но искам да започна с наистина това, което днес се случва в съвременния свят. Не е, предполагам, тайна за никой, че технологичното развитие, технологичният прогрес, научният прогрес е нещо, което се случва все по-бързо. Нещата, действително в историята на човечеството го имало това, но колкото повече напредва времето, толкова повече сякаш циклите са по-бързи и изобщо развитието е с много по-бързи темпове. Това е от всичките технологични революции, като особено ако погледнем 18-19 век, 20 век, темпът е огромен. Ако погледнем като пример информационните технологии или компютърните технологии, там има всъщност едни, дори са като закони дефинирани, че за една година се удвоява мощта, най-общо казано, на компютърните системи, което означава, че прогреса наистина върви с една геометрична прогреса, напредва с огромни стъпки. И аз бих казал, че това, тия технологични примери, всъщност те отразяват също някакви процеси, които са факти в неща, които не са толкова лесно дефинирани, не може да бъдат пипнати толкова лесно. И искам да кажа, че ние можем да видим технологичното развитие. И хората го харесват. Като почнем от това, че да речем, особено по-младото поколение, те са повлияни от
технологиите. Масово всеки иска да измежду младите, иска по-новия модел телефон, като се появи ново някакво устройство, веднага то става по-желателно от предишното, от старото, защото е модерно, защото има някакви допълнителни неща, които го правят по-хубаво, поне така се представя. Технологии, които целят да улеснят сякаш живота на човека, и всъщност за това стават привлекателни, и затова всъщност дори те са част от това, което хората наричат модерно днес. От така наречения лайфстайл. И всъщност ти не можеш, ако искаш да си част от общество, което гледа така, да речем да се появиш между приятелите с, да речем, телефон на 5-6 години, защото това е, мисля, ти не си модерен, нещо не е наред сякаш. И всъщност този начин на гледане спрямо външните технологии, аз мисля, че днес е добре да поговорим дали има паралели с това, което се случва и в прогреса и развитието на идеологиите. Защото бих казал, че същото се случва и там, в идеологическа и изобщо в това, което е социалния свят, ако може да го начнем, обществените отношения, обществените правила, обществените закони, договори, има също развитие, има прогрес и там нещата също се случват с много по... Все по-бърза е скоростта, по-голяма е скоростта на промяната. Ако в, речем, преди 5-600 години или преди 1000, промените са случвали така, доста плавно, бавно. Последствие се вижда как почва да има все повече революции от начало по-така в видимия свят, после революции в мислите на хората, в настройките, в мирогледа, в разбиранията, в ценностите, кое е добро, кое не е добро. И то е, тези промени всъщност стават и те все по-скоростни, по-бързо се случват и много лесно се загърбва старото в името на неща, които се възприемат като модерни, прогресистки. Но тук аз всъщност искам и дори това въпрос да поднимам. Добре, това е, разбира се, предполагам, че може би са много малко хората, които са срещу развитието, срещу прогреса, срещу това да човек да бъде модерен, съвременен, да бъде актуален. Но въпросът е дали всичко, което е с етикета модерно, прогресивно или което дори без етикет така е възприемано от хората, дали всичко това действително и добро, ако така най-общо го кажем, дали има полза действително за човек, дали в него се носи само или се търси само това, което действително служи на човека, или всъщност може би има и неща, които практически поробват човек. Правят го всъщност много повече зависи. И пак не искам да си, поне моята позиция е такава, аз не съм против технологичното развитие или против това, което е модерно. Въпросът е дали човек е в контрол и в разбиране на нещата, които идват към него, за да възприема и си служи с тях, или става в някакъв смисъл овладян, завладян от модерните и така, иначе привлекателни неща, но от които го превръщат в някакъв вид зависим. И така, аз не искам много да продължавам с моите встъпителни думи, по-скоро директно искам да дори по-бързо да се насочим към дискусия. Така ще се обърна, Никола, първо към тебе. Знам, че ти си човек, който занимаваш с технологии, също твоята професия, работа. Какви са твоите наблюдения? Защото ти имаш в тази посока неща, които да посочиш като примери как прогресът технологичния влияе на личността. Дали нещата, които идват към нас, действително са полза винаги за хората, или има и скрити неща, за които да внимаваме. Да, здравейте още веднъж. Благодаря за поканата и така за интересно поставената тема. Наистина много... Така, може би ще се хвана, за да не губим време, наистина ще се хвана за твоя увод, това, което каза, не е вярно, наистина е така, но аз бих даже допълнил нещо свързано с това, че последните години, по мои наблюдения, вече, нали сте ли забелязали, че телефоните дори вече са еднакви? Не като едно време
да го видиш човека и да си кажеш, ти си с новия модел или какво. Сега вече целта сякаш е всичко да е уеднаквено. Това нещо минимално да ти пречи. Те са еднакви черни квадратчета с дисплейче и с връзка в интернет. Това е. И евентуално добра камера, за да може все пак това са очите на тая цялата система. И всъщност в момента борбата е за да прикове вниманието наистина. Даже хората вече, нали, наблюдавам, че те все по-малко се изсрещат и се събират. Все повече се осамотяват в тази кутийка и стават зависими всъщност към нещо, което се бори за тяхното внимание. Тоест, това е огромен проблем. Аз нали, на времето ние като сме били ученици, имаше калкулатори и даже сме знаели да не ги ползваме много често, точно с тази идея да може мозъка да се упражнява. А последните години, особено последните 10-15 години, откакто вече, наистина, както ти казвам, вече борбата е за завладяване на самия човек, не толкова за това да си купи последната технология, поне според мен, защото вече всички имат технологии. И замислете се защо в момента борбата е на тези места в света, където няма дори интернет, защо са тези проекти на Мъск, Starlink, защо толкова много се иска да се стигне до тези места. Ами, за да е по-добре на хората, той така казва Мъск. Абсолютно, това да е... Да имат достъп до информация, да са свободни. Точно така, но дори самият човек, който го прави, така да го прави от сърце и да дарява пари, как нали, хората замисли се, че това няма как да остане просто така един доброволен акт. Всички правителства, всички военни структури, всички олигарси да позволят това да се случва такава намеса, нали, на толкова огромно ниво, без да имат контрол. Това е интересно. Но мен всъщност наистина ме вълнува най-вече, нали, понеже сам гледат ни млади хора, надявам се, и не млади, няма значение, всякакви хора, които имат интерес нещо повече да научат. Прави впечатление, че все по-голям брой млади хора губят способността да мислят сами. Тоест, това е едно скопяване за мен, което, значи, ти ако се заключиш в една стая без телефон и интернет, за да видиш петте начина как да си отвориш вратата отвътре, ти ще се задушиш, няма да можеш да излезеш. И това е една липса на точно на това комбинативно боравене с информация. Защото ти, ако не можеш да обработиш тази информация и да вземеш някакво решение на база на това, ти изглеждаш и пускаш си 4-5 видеа относно даден проблем. Ваксина, война, политика, няма значение. И как тези хора да направят правилния избор? Те избират да повярват и да последват в това, което масово им се налага за правилно. Нали, когато техните приятели, роднини, лекари, учители последват същата тая пропаганда или нали, човек започва да вярва, защото това е единственото вярно, правилно решение. И тук има един конфликт, да, понеже вътрешно не си стигнал до този избор, ами ти се е наложил, някак отвън си го приел, ти се бориш до последно да докажеш най-вече на себе си, че си бил прав и че не си се прецакал с дадено нещо. И така се създават всичките тези общности, които автоматично, нали, дадена идея, политика я умножават и, нали, събират се по групички, за да не се чувстват сами в този несигурен избор, защото когато човек не вземе избор премислен и осъзнат и адекватен, а просто така го приеме, защото няма нищо, защото няма, не е имал избор. Това е единственото, което дошло до него, и той вътрешно се съмнява в него. Аз съм сигурен, че има такава борба. И това за мен е така по... Тоест, сателитния интернет на Мъск, той, макар да казва, ето, ние искаме да донесеме на хората достъп до информация, до възможност да търчем да мнението да са част от глобалното общество, но същевременно им носи какво и някакви рискове те да бъдат всъщност скупени от възможността да сами да раждат идеи и така нататък. Но това значи ли пък автоматично, че е лошо човек да има интернет? Интернет достъп и всичките тия неща, за които ти говориш, видеа и прочие. Сега, ето аз се сещам във времето, когато аз съм живял, когато нямаше интернет. Или поне го имало само на много малко места по света, по-скоро в разни военни или научни лаборатории. Но
когато се, в тия времена, да речем, особено в България, да речем, социализма, беше проблем с свободата на словото. Не можеш да говориш каквото искаш, нямаш достъп до медии, до някъде да бъдеш чут от по-голяма група хора. И това продължи дори след, знаете, след промените, още нямаше как развита тая мрежа. Хората могат да си говорят по-съседски вече някакви неща, но не може да бъдеш чут. Когато интернетът даде възможност първоначално чрез форуми, чрез, може би даже, да, нямаше Фейсбук още, повече коментираха теми в разни форуми, имаше възможност да си направиш сайт, разбира се, който да качиш някаква информация, която считаш за добра, някакъв свой блог да направиш и така нататък. И хората видяха това възможност, ето наистина да се говори свободно за ценните неща и да не цита, да, възможност, да речем, някаква власт да налага определени идеологии. Но много скоро всъщност властта се усети, че това, което е било заплаха и отначало има съпротива срещу него, то може да бъде използвано всъщност за целите на същата власт. И днес можем да видим, че в по-авторитарни държави, да речем тип Русия, аз не говоря за Северна Корея или за Иран, говоря за Куба, не говоря и за Куба, дори говоря за Русия, която доскоро се считаше дори, нали, част от прогресивния развиващ се свят. В един момент се оказва, че всичките технологии се използват за контрол над хората и темите, които не са одобрени от властта, която в момента е там, силните на деня, ако се обърнем към темата на предаването, ами всъщност тия силни на деня, те заливат интернет пространство с техните тези. Всъщност ти дори, айде, те сега вече даже и преследват инакомислещите, наказват, да речем, на темата войната в Украина, ако кажеш нещо различно от властта и затвора можеш да влезеш, но дори в България, ако няма такива ограничения, но същите тия тролове, както са познати, те наводняват това пространство с твоите тези, всъщност човек, технологията, която трябваше уж да служи на това, че хората да общуват и да изразяват свободно мнението си, да имат свобода на съвестта, отново са заляти с пропаганда. Ако преди пропагандата е била по лозунги по сградите, по радиото, по телевизията, сега ни залива и в тая уж свободна територия интернет. И ето, аз съм работя с интернет всеки ден, и не считам, че сам по себе си е нещо лошо, но ето факт е, че той може да има и лоши страни. Затова всъщност това е един аргумент за мен, че не може лековерно човек да приема всичките неща, които са наричани прогрес и са модерни, защото в тях всъщност те могат да преекспонират и добрите неща, но и лошите. И всъщност наша задача е да внимаваме всеки за себе си първо, но и ето за това правим тази дискусия, да може да бъде чути от други хора, дали нещо, което идва към нас, действително е само добро. Да не го, както имаш една приказка на времето, че не всичко, което лети, се иде. Тоест да бъдеш готов да имаш критично мислене. Макар че и този термин напоследък много се спекулира с него и всъщност критичното мислене да е критично, ама спрямо пак някакви конкретни съвременни идеологии. Александър, ако искаш ти да се включиш в тая част, свързана с влиянието на технологичния прогрес върху обществото и върху как всъщност използва се от силните на деня. И само сега, понеже така поглеждайки Никола, се сетих, че спомена за Мъск. И аз съм си задавал въпроса. Добре, този човек явно има някакъв бизнес нюх, технологичен нюх. Усети се как да, нали, в каква посока да развива, да инвестира, да влага енергия. Има идеи, които са оказали успешни. Добре. Това обаче, всъщност, това момент му прави го много известен и той има множество последователи в социалните мрежи, хора, които гледат какво прави, слушат съветите му. Имаш наскоро даже пример, ако си купи биткоин и всички си купуват биткоин, защото го направи Мъск. Тоест, той става някакъв пример за поведение. Обаче, колцина се вглеждат в неговия личен живот. Дали осъзнават това, че този човек всъщност, въпреки успеха си на технологичното ниво и очевидно дарбата му в някакъв смисъл да има предприемачески усет, дали го прави авторитет във всякакви други области на живота, в които обаче той се изказва. Било за демографията, било за как да се раждат деца, било
наскоро се изказа какво се случи в Украйна, войната. Изказва се по теми, които са свързани с това, което днес е господстваща, вече се наложила идеология в Америка. Той е там държавата, в която си живее, но и огромно влияние в целия западен свят. Той семейство не е за пример. Той, даже ако изобщо може да се говори за семейство. Знаете, имаше едно от децата му, което се отрече от него, смени си пола. Изобщо някакви неща, които... Сега той може да горд с това, ама нека хората, които гледат, се помислят, те биха ли се радвали с всичко това. И това окей ли? И ако е така, трябва ли да считаме този човек действително за авторитет? Защото то всъщност даже без много замислен хората не осъзнават често, че го възприемат подобни хора, не само него за авторитет. Тук не си говорим против Мъск специално. Подобно е случай с Бил Гейтс, с други хора. Това са хора, които са на позиции, които не са приели следствие на това, че да речем са имали някакъв публичен живот, в който са дали добър пример и хората са ги издигнали. Нито са в някакъв смисъл по призвание, защото да речем, знаете, има хора, които са с в определени в областта на водачеството на човечеството имат призвание, бих казал. Мъск, той може да има призвание, може да има талант в, както споменах, в точно самата технология, но се оказа, че тая технология той използва, за да се меси в места, които вече не са просто технологията, а са съзнанието на хората. И това е само един външен пример, защото тази технология много пъти се използва с хора, които не са толкова явни, но те по подобен начин на смисъл използват. Алек, продължи, извинявай, аз ти дам думата, обаче продължих аз. Да, ти много хубаво каза, че промените се случват с безпрецедентна скорост в последните години. Което означава, че човек, за да може да отреагира на тях, трябва да има някаква определена гъвкавост. Гъвкавост обаче в какво? Кое е нещото, което трябва да човек да запази от една страна стабилност в това, в което е посъдил ценностите си и въобще живота си, и в същото време да има гъвкавост да употребява технологиите за негово добро. Защото технологии и въобще и научния прогрес, както казваш, ти го спомена преди малко, те са един инструмент, който сам по себе си може да е много използван за, може да се използва за добро непрекъснато. Може да улеснява хората, може да спасява животи, да лекува. Самия прогрес сам по себе си е нещо, което е позитивно, така да го кажа. Но какъв е, каква е уловката? Така наречения прогрес, той не е някаква абстрактно нещо, което е и науката. Науката не е личност, не е нещо, което науката така казва. Технологиите, новите технологии не са нещо, което има собствено мнение. Всички те се правят от човеци. И е много важно да имаме предвид винаги мотивацията на тия човеци, които правят технологиите и тия, които ги използват. Защото и тук, как споменахме за Starlink, че дава възможност в момента да бъдат следени комуникациите в някои държави, и някой ще каже, разбира се, ама да, това е инструмент, който що да няма, тогава какво да няма комуникации. Ами не, обаче, вижте, ще ви дам много пресен пример. Има законопроект, европейски закон, за повсеместно наблюдение на лични разговори през интернет и на въобще всякаква вид комуникация, която е с много благородна цел иначе, да се запазят децата от посегателства. Обаче, реално това, до което ще доведе, е, че ще даде още едно средство за контрол на тоест, лично няма вече цено лично пространство човек. Все повече и повече човека бива изложен.
И това го наблюдаваме във всичките видове такъв род технологии, че има една централизация. В началото интернет, когато е бил създаден, всичкото му хубаво нещо на него, нали, основната му гениална идея на самата технология е това, че то децентрализира. Но в последно време забелязваме точно обратното. Окрупняване на играчите в интернет, знаете, нали, примерно имейл в момента, ако някой иска да изпрати, ами по-добре да е през Google, защото иначе най-вероятно няма да може. Всеки човек, който се опитал да си сам собствен мейл сървър, както е било по замисъл в началото на интернет да се пусне, установява скоро, че това е една борба по нагорнището с технологичните гиганти, с които непрекъснато трябва да се бори, да му достигат мейлите, да му отидат в спама и така нататък. Да не бъде забраняван неговия сървър. Ние ги знаем, нали, Google, Facebook, това са, нали, Amazon, те са няколко, 5-6, Microsoft, това са няколко компании, които централизират все повече и повече и интернета на практика става това. Интернета не е вече децентрализиран. И когато толкова властта се съоточена на едно място, тя започва да се използва. И се използва по разни начини. Сега в момента технологиите позволяват все повече използването на тая преди какъв е бил проблема, че не мога да наблюдаваш всеки, защото първо, кой наблюдава наблюдаващите, и второ, не може да наблюдаваш всеки, защото няма толкова човекочасове на разположение. Сега в момента има технологии, с които това може да става напълно автоматично. И по този начин се вижда, че ето една технология, която е замислена, може би, за добро, започва да се изражда нейната употреба, така че да достига до нива, които вече творят и създават лоши предпоставки за живота на цялото общество, не само на всички хора по-отделно, но и на цялото общество. И с това винаги трябва да имаме предвид, че и това вече малко и по-встрани, вече на идейно ниво, че когато имаме когато някой каже според науката или ново изследване нещо направи, или учени установиха, човек трябва много да внимава кои са тия учени точно, кой е финансирал това изследване. Защото вие знаете, науката тя като идея също е много така добре направена, да се самоконтролира един вид, нали, всичките се, всяка публикация се регулира от хора от същия бранш, които са пиери, така наречените, нали, учени от същото поле. Но на практика това се получава, че финансиране получават тези, които следват идеите и искат да докажат идеите на силните на деня, тия, които дават парите. Дори скоро имаше също такова раздвижване, в което имаше някои следователи, които се отказаха да участват на определени конференции, защото в самата конференция трябва да, заедно с статията, която човек иска да изнесе лекция за нея, трябва да приложиш и нещо, което ще покаже как твоята научна работа ще допринесе за увеличаването на разнообразието и включването на хората, нали? Equity and inclusion, което е сега доста идеологично, много се много рязко и агресивно навлиза. Така че това не са някакви празни приказки. Ние виждаме, че науката бива натисната от идеологиите, които в момента са така да кажем, те.
Науката действително е нещо, което е в процес на развитие винаги също. И точно това дори много ми е било чудно как хората като се хващат сега в наши дни, като се изкаже някаква теза, казват, но това е научно обосновано, научно доказано. Тоест, приемай го. Това е свързано с прогреса. Няма какво да се чудиш. Това хората на науката го видяха и доказаха. А същевременно разбираме, че науката е наистина нещо, което винаги се развива. И ти, да, може да кажеш, до момента тя е достигнала до някакви нива, така е било през цялата история на човечеството. Какво ни остава, освен да я приемем? Ами, всъщност, добре е наистина човек, ето пак да приложи някаква критично, да изпита, да каже, да, хубаво казва това науката, ма дай да го погледнем, дори през това, за което си говорим, дали носи полза? Дали как се отразява на личността на човек, на човешкото същество, какво е човек дори, да се замислиш. Защото когато една наука почва да изказва тези противни на естеството на човека, трябва да замислим тия тези, дали са окончателно. Това са, може би, са наистина бълнуванията или така материализацията на котнежите на определени хора, но дали са самата истина. Защото факт е, че самата наука, ако я сравним в развитието ми, тя търпи непрекъснато развитие. Тя и се отрича от старите си разбирания, защото достига до неща, които са нови. Това е напълно окей. Но трябва винаги да знаем, че след като е така, тия, които не са окей, не ги възприемаме за чиста монета и истина до край. И всъщност, човек може да каже как да разбере обаче. Защото ако учените, които с това са занимавали се с обучение години наред, са инвестирали в живота си, за да се развият дадена сфера и да имат познания, ако те са достигнали това, аз как мога да твърда, че то не е вярно, след като нямам тия познания. Но интересно е, че всъщност има неща в нас, в хората, които ако се хванеш за наистина, това, което естеството говори и ни учи, в което също може да търсим развитие, но без да го компрометира, да не го развитие, да не отрича старото, защото ние сме човешкото същество и говоря не само като физика, не като биология, а изобщо като личност, като същност, като мисъл, като дух. Нещата, които са градящи в историята на човечеството, те трябва да бъдат всъщност винаги мерилото спрямо от това, което днес една наука говори. И аз се спомням, даже като дете са ме учили в социализма пак, ставало е дума, да кажа, да речем, когато стане дума за религия, казват религиозните хора си мислиха, че на небето има Бог, обаче сега Русия изработи Съветския съюз, изпрати човек в космоса, Гагарин, и той видя, качи се на небето и видя, че няма Бог там. Така че наистина науката доказва, че няма Бог. И това е едната... Аз като дете съм си казал, добре, що му така се казва, значи така е. Обаче, интересно, че това го възприемаха и възрастите. Може би не всички са го вътрешно в себе си са го приемали така, но тогавашния режим ти не можеш да кажеш нещо противно. Но аз съм си спомнял много хора, които им лечеше, че си го и вярват. Въпросът е, че това звучи толкова нелепо, дори сега само на фона на развитието на науката, която казва, осъзнава, че всъщност небето не е там, където е бил Гагарин. Дори Вселената чисто от гледна точка на съвременната наука е нещо огромно, което ако има Бог и е създал Вселената, той не може да е на небето, където е бил, или така в кавички небето, което е бил Гагарин. Така че ако пада нещо, науката опровергава нещо, най-често опровергава някакви криви разбирани, схващания около човека, а не трябва непременно да се мисли, че тя винаги хваща крайното състояние. Хваща някакви моменти, понякога. Но много пъти един факт, който може да е действително научно доказан, всъщност може да бъде много погрешно разбран и изтълкуван. Както и това пример, който ви казвам. Значи, Гагарин се е качил на небето и това е факт и се е случило, мисля, и може да се повтори, но и защото заключението, което правят, ами значи, то няма, Гагарин не го е видял Бога там, значи го няма, решихме си въпрос. Колкото и безумно да звучи това, ако изобщо говорим за Бога, защото той не е някакво проявление материално, тогава изобщо пък още по-нелепо става това твърдение, но искам да кажа как може науката да се използва за някакви глупости. Много по-важно е обаче наистина човек да
да държи според този ориентир. Нещата, които са градящи и полезни в историята, има ценности, които не са се променили в цялата човешка история, има архетипи, които са заложени в човека. И ако има днес, аз би казал, неща, които се наричат модерни прогрес, но те ги рушат, ами това не е истински прогрес, това е фалшив прогрес, това не е истинска наука дори. Тя, защото отстъпва от една наука, която гледа на човека в неговата пълнота, в неговите множество елементи, не само външното, физиката, не само биологията в него. Възприема като същност, която има, има дух, ще го кажа. Има мисли, има идеи, има пориви. И те съчетават с това, което е неговото проявление отпосле. Та, тия ценности, ако те са, те са служат за огледало, всъщност те могат да направят така, че действително прогреса в технологии, в което и да било, да бъде полезен и също прогреса в идеите, защото не казвам, че там не трябва да има прогрес, той да бъде наистина такъв, който да е съобразен с това, което имаме като база. И дори когато говорим за естеството, аз съм попадал, нали съм си говорил с хора, които казват, ами, ако кажем, трябва да гледаме естеството по-ниуче, казвате, да, но в естеството, например, може, кажат животните, еди какво си правят. И значи това е естествено. Само, че всъщност тук отново има една уловка, защото ние като хора на животните ли трябва да приличаме или да всъщност да гледаме живота като нещо, над което ние да се погрижим дори за него. Защото животинският свят, животите много пъти са като едни деца, които имат нужда от това да се грижат. Малките деца, вие знаете, че когато те се раждат малки и правят много грешки, много глупости. Имат нужда от това родителите им да ги водят и да ги учат. Е как искаме да кажем тогава, че животните, те имат някакви си самостойни критерии, кое е добро и кое е зло. Не, те всъщност много пъти отразяват дори това, което прави човека, който владее. Факт е, че хората, бидейки много пъти дори по-слаби от животните като физика, ги владеят. Което, това е, е, той е факт, нека погледнем и си помислим кой трябва да е пример за кого. Така че естеството, да, то ни учи, но и трябва да, според мен, да го разбираме правилно. Пак едни факти, как ги тълкуваме. Защото ако виждаме извращения между хората, това е по-скоро деградация и действително хората се привличават на животни, но ако виждаме в грижата за животните това, което вече ги прави нещо по-добро, еми, значи трябва да търсим човешкия образ в себе си, обаче, а не да се стремиме към някакъв криво разбран, бих казал, фалшив прогрес. Интересно, аз така съм си мислил и за неща, които наричаме развитие в по отношение наистина и на социалната сфера, отношенията между хората. Да речем, попадало ми е сигурно и на вас случаите, в които сега напоследък даже много често се говори за узаконеното убиване на хора в така наречената евтаназия. И ако в началото за това се говореше, че когато става дума за хора, които са тежко болни, неизлечимо болни, макар че какво значи неизлечимо, неизлечимо към момента, ако са в много тежки мъки и така нататък, считат за ето развитие. Преди това, може би, не ни идвало на ум преди 50-100 години. Сега в момент това е развитие, което казва, това е окей, нека ще, ето тия хора ще ги, ще практически ще ги убием, ще ги лишим от възможността да живеят, които искат. Но това, ако то беше скандално в някакъв момент, вече в особено Западна Европа, Америка, това се счита все повече за нещо, което е напълно нормално, дори се едно грижа за човека. Но то пък почва да гледам да има развитие. Сега вече наскоро имаше случай, който да разрешиха евтаназия на едно момиче, което с психически проблеми. И психологи се казали, ми то няма шанс да се оправи. Това са психически проблеми, то е болно и това е евтаназия, защото то никога няма да се излекува. Което е напълно безумие. Психически проблеми. И всъщност той имаше даже цитирани от това дете, младо момиче, някакви думи, които показват, че всъщност далеч не е на такова тежко положение. Но то поискало и те преценили, че наистина окей да бъде евтаназирано.
Или пък имаш случаи, в които хора, които са в крайна материална бедност, някаква нещата, казват за какво да живее, и даже държавата, мисля, че в Канада беше, казваме, окей, ние ще поемем разходите по една евтаназия. Това са за мен процеси, които са хората казват, ето това е прогрес в хуманизм. Ние се грижим за хората. За мен това е тотален регрес и фалшив прогрес по-скоро. Но кажете, Никола, как мислиш ти изобщо в тази социална сфера? Имаш ли някакви примери, наблюдения в неща, които хората наричат модерни и прогресивни и всъщност вредни за хората? Това е също една голяма опасност на модерното общество и, нали, ако се върна към заглавието, точно технологиите и употребата им от силните на деня, защото се получава едно приковаване на вниманието в точно към малки лични проблеми и изискването им да бъдат признати, без оглед на това, както и ти казват, и че събарят устои. И се получава така, че правата на малки групи хора, които успяват да се доберат до тази технология, успяват да дигнат много шум, да се наложат над масите. И има много примери, дори не само и за евтаназията, ами и в спорта, и в професиите, и в изкуството, където хора, които са, нали, недобре подготвени, обаче само заради това, че се принадлежат към някакво малцинство или по някаква причина те са решили, че са дискриминирани. Може ли да са дискриминирани, но те налагат това нещо за някаква нормалност и се получават много големи обрати, и даже наскоро четах това много, не знам, като някаква надежда, че в един от университетите, големите университети в САЩ, мисля, че беше, прекратят политиката за квоти на расов или пол в принцип, което, нали, ако си добър и си вземеш изпита, приемат, което е крачка към някаква нормалност. Явно са видяли, че другото, което е работило известно време, не е довело до добри резултати за тях и съответно. А иначе, като такива примери, то даже се сещам за 16-17 век, има такива данни. Вие знаете, по това време аристократите са смятали, било модерно да се избягва слънцето, за да ти е бяла кожата, нали, и било признак на висок ранг в голяма част от европейското общество, в Италия, в Австрия. И, нали, само селяните работниците са били така с лек загар от слънцето. И всъщност сега се намират такива скелети на благороднически деца, погребани, даже в параклисите на медичите, мисля, че имаше също, и се оказва, че те са ги криели от слънцето, точно следвайки тая модерност и прогресивност за това време. И реално те 4-5 години са издържали, са умирали от липса на слънчева светлина и се получавали там рахит, всичките последствия на това, да се скриеш от слънцето. Нали? Добре, даже те дълго време, даже векове са се чудили учените какво става и накрая са разбрали, че всъщност излагането на слънце е необходимо за формирането на костите и така нататък. Каква е връзката? Нали, тогава не е имало, нали, пак е било модерно, но това е връзката с технологиите в днешно време. В момента лошото е, че те технологии филтрират общественото мнение в такава посока. Точно както е в рекламата, аз се сещам, поне се занимавам с реклама, похватите на рекламата. Може да не е качествено, но ако го купят голям брой хора, ще е успешно. И точно целта е масово хората да се превърнат в маса, която да приеме определена идея. Даже и то, примерно, последната седмица, мисля, че беше, наскоро беше сега за този директор на Pfizer, която излезе там в на изслушване в Европейския парламент и призна, че, нали, не са тествали, че COVID-вакцината не е била тествана за това, че не предава, дали предава вируса. Да. И много интересно, аз се споделих тая статия просто социална мрежа, Facebook, и отдолу ми излезе съобщение, че едва ли не това е фалшива новина, да си отида в центъра за ваксини официалния, нали, което е пък един пример за това, че технологията се самофилтрира, т.е. това, което те са си го създали да ги пази от нещо, което считат за невярна информация, в момент той излиза от тях, ама ботовете там не са го, нали, те смятат, че което пак е, нали, и мислещия човек може веднага да си задае въпроса, ами добре, сега то защо стана така, нали, дай да го, и това, което всъщност
е най-страшното, че добре, хубаво, излязла е тази информация. Обаче, тя ако не служи точно на тези силните на деня в момента, тя няма да стигне до много хора. Ти трябва да ровиш, за да намериш. До многото хора стига, продължава да стига информацията, че ваксините са тествани, че ти си убиец, ако не се вакцинираш, защото заразяваш хората. И тук сега, нали, отваряме темата за ваксините, там като пример, като скорошен пример. И това е страшното, че в момента уж има свобода, обаче ти споделяш тази свобода социалните мрежи, приятелския кръг, тя не излиза от това място, а всичко останало, което е важно да и така изгодно за определени кръгове, да стигне до масата, то стига. И това нивото на дезинформация е огромно и това е... Просто хората трябва да се научат да мислят, иначе няма, да има, няма как да си... Не можем да пребориме тези технологии. По друг начин, освен ако не се научим да боравим с тази информация и да сме аналитични, как, не, даже не, не знам как да... Критични, аналитични, може би да подлагаме под съмнение най-малкото. Това е... Това мога да кажа. Да. Алекс, за кое? Благодаря. Исках да кажа тук, мисля, че е много на място това включване, защото всичко, което идва към нас като информация, по било по медии или по там социални мрежи, всякакви технологични канали, то те не са просто факти, ами е оцветено винаги в, с някакво тълкуване. Един много прост пример ще дам. Помните как в началото там през пролетта, когато имаше отстрел на руски ракети срещу сгради цивилни, включително училища. Помните тогава как бяха представени нещата, че според руското военно командване това са военни цели, а пък според всички останали, руснаците убиват украински дечица, което е ужасно. Сега ми направих впечатление, миналата седмица, или да видим дали не беше и тази седмица, прочетох, понеже украинската армия в момента настъпва, че е поразила с ракетен удар училище, което обаче в него се допълва веднага в статията, в него е било избрано за база на един кой си батальон руски. И сега, нали, тук идва да покаже точно как винаги новината бива оцветена. Фактите са и същи. Ракети падат върху училище. Обаче как ще ги представиш тия факти, има огромно значение. И това е етоса на журналиста, е това, което трябва да бъде филтъра, което трябва да... представя фактите безпристрастно, а пък в момента това, което виждаме, е, че винаги бива обслужвана това, което е, нали, понесено от западната страна. Аз предполагам, че в Русия новините са коренно различни от тия, които четеме. Тук е просто понесено от тази страна на войната. Нали, ние четеме също много оцветени войни, много оцветени новини. Такъв, нали, пример исках да дам точно за това, че някои неща се представят като факти, но човек, ако се замисли, това не са истинските факти. Това са факт плюс тълкувание. И е много важно кой е този, който тълкува в дадения момент. Така че, нали, както и Никола каза, човек трябва да има винаги едно ум, когато в него влиза информация, тя дали не е примесена, дали са факти само и е примесена. Да. Нагледали сме се на такива примери. То даже сега, мисля, че много трудно някой може да каже даже какви са фактите, защото двете страни си говорят фактите, както те ги виждат, но мисля, че много трудно някой може да задобере даже до истинство, до независимо до фактите в един военен конфликт. Но тук действително, мен наистина ми е интересен този момент с... Това как пак технологично погледнато, технологиите се опитват да пазят хората от фалшиви новини. Тук наскоро, даже като си говорихме, някой от вас спомена за проучването, което беше казало, че българите са едва ли не най-податливи на фалшиви новини. А пък всъщност тая новина може да се погледне от положителна гледна точка, защото дефиницията за фалшива новина
кое определя. Ако са точно съвременните, затова ние казваме технологиите, които служат на силните на деня. Силните на деня в западния свят, ако така можем да го наречем, макар че не искам да влагам смисъла, който Путин влага, да речем в това. Но да речем, да, там, където западния свят, който бил технологичен и доскоро и морален лидер на света, сега не мога да кажа, че е такъв. Дори то всъщност не само, че не е морален лидер, ами все повече и не е технологичен, защото в глупостта си всъщност западния свят загуби това си лидерство и го предостави на страни, които иначе сами никога не биха могли да го вземат, като Китай говоря и като най-вече Китай като заплаха, но изобщо други държави в Азия. Ако той е западен свят, действително гледа на технологично си преимущество като някаква ще ме разберете, свещена крава, едва ли не. Ние сме хората в западните общества, те са и технологично, и морално, и идеологически, интелектуално лидери на света. Това всъщност далеч не е така. И аз тук дори искам да се позволя на примери, които са в историята, защото нали, в началото го загаднах. Зачитал съм се във времето за технологичния прогрес, да речем, на Римската империя. И тя за времето си била наистина много, много напред. И не случайно този технологичен прогрес е помагал да тя всъщност и все повече да се развива и все повече да установява властта си над околните народи, да се разширява и практически да завладее света, който тогава е бил познат, така да го кажем. И за мен факта, че тази могъща империя, която действително имат постижения технологични за някои, които има между тях такива, които дори се твърди, че и до ден днешен не са постижими някои от тях. Изобщо с тогавашните средства, това, което са изграждали и са постигали, е наистина колосално. И все пак този технологичен прогрес се оказва, че не е напълно достатъчен, за да я задържи. Всъщност в един момент империята рухва. И тук историците могат да цитират най-различни и цитират най-различни примери, причини, защо се е случило това, които отчасти със сигурност са и верни, но според мен основната причина за упадъка на Римската империя е това, че има упадък на ценностите в нея, съпроводен или до някъде обусловен от това самодоволно и самодоволен поглед, самодоволно разбиране всъщност, че те са римските управленци, те са владетелите на света, защото те държат всичко, което е най-модерно и най-технологично. И лека по лека империята е порадена от разложение, от горе морално разложение. И то особено на нивото на тия, които са ръководили тази империя. Патрициите, изобщо тия, които са били управляващи елит. По прокрадването в тия среди на разложението, лека по лека, и знаете, има и много примери на това, как всъщност това все повече се разпространява и в всичките слови на обществото. Нещо, което обаче не е било точно така в началото, защото всъщност тя е една от империите, която в нея градивна клетка е било точно семейство и то с един, в добрия смисъл тогава, патриархален модел на управление, който е, нещата са били много подредени и ясни. Сега някой мога да кажем, имало може би някакво, ето, жените, да речем, не са имали властта, не са били равни с мъжете. Може да имало недостатъци, аз не искам да ги превъзнасям тия неща, но искам да кажа, че има един добър модел, който обаче с времето, всъщност поради разпада на ценности, тази империя като цяло рухва. И същото нещо аз гледам и сега, че се случва. Да речем, ако погледнем западни развити градове, столиците, речем на Франция, на Англия, на Щатите, и хайде Щатите да не са точно, защото там Нью-Йорк, без да е столица, може би или Лос-Анджелес, Лас-Вегас, тия места са най-големите градове с технологии, с прогрес и развитие. В тях най-лесно се виждат и белезите на разпада, белезите на разложението. Ако идете и се разходите в Париж, ще видите много повече проявления на упадък,
на хора, които самотаят, не правят нищо, хора, които са със съмнителен изглед, така престъпени за мошеници, които търсят някаква хитрост, хора, които нямат скрупули да извършват неща, които са вредни на другите. Далеч не е така, ако идете в френската провинция. Някой малко се отсе градче, там порядките са много по-добри. Но, което показва, че действително там, където е най-прият прогреса, той в някакъв смисъл дава възможността и най-много да се проявят и негативните малопотреби. И затова е опасно днес в съвременните млади хора, особено, но и всички поколения, да приемат толкова лесно технологии, всичко, което технологиите представят, и то не сами като такива, ами силните на дени, които ги използват да пропагандират, че ти да си модерен, да си готин, тук ставаше дума за Мъск, хора се казват, аз ако искам да съм като него, трябва да правя като него. Тоест ти възприемаш неговите ценности, неговия мироглед. Защото тия медии, това ти казват, такъв, ако искаш да си богат, ако искаш да си мощен, ако искаш да си силен, ако искаш да си властен, ами трябва да си като него. И не явно пропагандират ценности, които обаче нямат нищо точно с това, което е право човечеството да стои. Ви казват, че тия, които пазят естествените и ще го кажа, християнските ценности, тия общества обикновено градят и те изграждат неща, които са добри и тайни, и в момента, в който има отстъпление от тия ценности, в името на нещо наречено прогрес и модернизъм или добро, но аз би казал, това са фалшиви такива неща, обществата отидат към разпад. И понеже в днешно време ние всъщност много често виждаме негативни проявления в нашето общество, дори ако погледнем България в момента е толкова разделена, пак едни принципи, които в Рим са ги използвали, разделя и владе, такова разделение в България може би всъщност имало в историята и преди комунизма и след това, но сякаш чак такова изострено и антагонистично не е било, или дори да е било също, и тогава то си е дало още плодове, и сега отива нататък. Смисъл, че едно общество, което не е обединено около своите, около някакви изконни, архетипни, бих казал, изначални ценности, ако ни се считат за прогресисти, както даже все повече партии си го слагат в името това, а другите са някакви наричани изостанали такива и назадничеви хора с задачево мислене, ми то винаги това разделение ще доведе всъщност до едно пропадане, и ако Римската империя се разпадна, той този тип съвременна империя, тя няма как да не се разпадне, ако продължава в тази посока. И въпросът е човек какво да направи, за да не участва, да не бъде това разпадане, него да го повлече и да му отнеме всъщност това, което би трябвало да са стабилните основания. Бих казал, че за да не ти отнеме основанията, трябва да ги имаш вън от тия технологии, те да ти служат, а не да ставаш зависим и роб на тия технологии. Пак малко повече взех думата. Аз, кажете, ако ви искате някъде да прекъсвате или да добавите неща, които считате за интересни в тази насока. Аз пак ще взема думата. Понеже спомена за тези иновации в обществеността, които са в идеите, които виждат обществото въобще, как се изграждат самите общества, ние виждаме, че има една естествена йерархичност, която започва от семейството, след това рода, народа и вече цялото човечество. Човек е част от няколко вложени групи. И тия групи една помежду си взаимодейства по определен начин. И по този начин обществото постига така бива, така расте обществото, така се развива. Тия неща са базирани на някакви вътрешни, как да кажа, вътрешни в човека архетипи, вътрешни някаква идея, която е много близка до естеството на човека. Докато сега виждаме това, което е в последните идеологии, които идват по въпроса как точно трябва да организираме обществото, там виждаме, че всички тия неща се разрушават, тия, които ги споменахме, семейство, род, но те се разрушават,
за да може да бъде хомогенизирано колкото е възможно самото общество и да се изградят паралелни такива структури, само че на друга база. Не на база, например, кръвна връзка или биологична, това, което е нещо много близко до естеството, а на някаква идейна база, идеологическа база. И всичките, даже аз така виждам, че всичките идеи, които навлизат в обществото напоследък, тези за разнообразието в хората, за да има включване и равнопоставеност между хората ни, всичко това служи за да може да хомогенизира обществото. Проблема на това е, че понеже то не е свързано с духа на човека и дори не е свързано с биологията на човека в някакъв смисъл, тия структури, които се изграждат за да заместят семейството, да заместят рода, те са неустойчиви. И да, аз разбирам, че може да има примерно противоречие, защото тя основното е, което твърдят идеолозите, стратезите на тази идеология, е, че когато всички са хомогенни, тогава няма да има войни. Например, няма да има конфликти между групите, което вече виждаме, че не е така. Значи, наистина, примерно в Америка, обществото е до толкова вече смесено и въпреки това има огромно разделение. И затова ти понеже спомена и християнските ценности, аз мога да твърдя, че последната иновация в обществения ред е дошла с идеите, които Христос е донесъл на света, с влизането си в света. Оттам нататък всичките идеи водят всичките по-нови идеи под така наречения прогрес, водят не към извисяване на духа, а към заземяване, към приближаване към животинското. Това също и ти го спомена. Към приближаване на един вид. Ние сме животни, да правим като тях, както правят по Discovery Channel. Да. Интересни са паралелите. Действително, между това, което става като проявление, т.е. употребата на технологичните иновации и прогрес, и това, което се получава като проявление от идеологическите иновации и прогрес. Аз затова се опитвам да давам примери, които са свързани с другото, с технологичните иновации, защото наистина нещата са паралелни и каквото прави едното, това прави другото. Сещам се за това, което се е случило, да кажем, пак в Европа, по-скоро в средновековието. Европа, знаете, в един момент е атакувана от османците, особено, знаете, тук в нашия регион, източната Римска империя и България и другите народи тук на Балканите. Може да се каже и е така, че технологично Европа е била по-напред от тия настъпващи османски орди. Трябва да има превъзходство технологично, би трябвало да има идеологическо превъзходство дори, но факта, че Европа е била всъщност в тия времена много разединена, даже има сведения, че европейци са били съветници на османците как да нападнат Константинопол, да речем, как да го превземат. Това разделение, всъщност, защото като казваме християнски ценности, ние трябва много ясно да внимаваме и кой използва тази дума и какво се влага като смисъл с тия думи и какъв смисъл се влага в тях, защото днес ще го чуем и от Путин, и от Виктор Орбан, и от много хора в България да говорят разни партии, но всеки влага своето си разбиране и всъщност ги използват за своите си политически цели. Те използват хубави думи при славянчат си, но самите никакъв случай не ги пазят. Тия ценности не са тяхна нещо, за което да си дадат живот или да се борят за него. В смисъл не си го дадат, ами да живеят за тия ценности. По-скоро това са фасадни приказки, колкото да привлечат хора, които да гласуват за тях или да намерят одобрение за действията си.
Защото даже това е едно от интересните неща напоследък, че дори в войната, която Русия води, едно от последните изявления, че вече това не е просто война срещу нацизъм, ами война срещу сатанизъм, срещу сатанисти. Значи вече се вкара и в, на това ниво, идеологическо, което е действително пълно безумие. Но да, говоря се и със сигурност мнозина в, както казахте, в източната част, на, от другата страна на тази война, там за тях сигурно това е окей, това е напълно разбираемо. Но искам да кажа, че наистина влиянието на, връщам се към Османската империя, всъщност, която превзема Европа, защото Европа, въпреки технологичния си напредък и идеологически напредък, тя е отстъпила от християнските си ценности, не както сега, разбира се. Но и тогава имало разделение и изобщо в Константинопол, да речем, като столица, която ще им трябва да бъде пазителка на тия неща, само това не е пазено от политически и всякакви други хитрости, изобщо нечестно отношение към съседните народи, изобщо дори само войните с България и с другите. Много примери има това, че всъщност тия ценности те са били декларативни и тогава, но не реални. Това, когато ние ги визираме, всъщност търсим действително тяхната същност, безкористност и без фасадност. Нещо, което да е живот в човека, личен, живот личен, първо не е някаква пропаганда външна. И да, това е. Има примери, които технологиите не са помогнали, когато липсва моралните устои. И бих казал, че и в този смисъл технологии, които днес идват, или не технологии, извинете, идеологии, които днес идват като претендиращи за прогресивност, за лидерство в света, които обаче са против тия, това, което е всъщност градящото в човешката история, те нищо друго не правят, освен да рушат. И сега има една приказка, която не искам да, толкова да се вкарвам в нея, но знаете, че има една приказка, десните партии натрупват средства, левите ги изхарчват. Без да казвам, че тия традиционни ценности или християнски ценности са дясно или ляво, или консервативно, или либерално, искам да кажа, че по-скоро, че наистина тия, които пазят тия ценности, те са по-скоро градящи обществото и обществения живот. Тия факти сега, така наречени либерални, по-скоро неолиберални, защото са нещо различно, идеологии, те са действително прахосващи на трупаното. Като унищожават, даже днеска ще имаше, понеже Александър спомена за семействата, имаше една статия в Българи сайта, в Българи медиа сайта, точно проекто закони в Германия, които още повече всъщност атакуват какво е това семейство и вече се говори за някакви съжителства, основани на споделена маса, на споделено легло, някакви такива глупости, които просто легализират разпада. И как това общество всъщност, което претендира в това да прекарва, да говори за прогрес в грижата за хората, всъщност не вижда как руши хората и няма как това да просперира много. И понеже вече сме на края на предаването, ако искате да добавите все още нещо, имате възможността и още няколко минути. Никола, мислиш ли ти още нещо, което е ценно да споделиш? Да, аз като ви слушам така и наистина, както вие казахте, много бързо Европейския съюз като общност, нали, отстъпва изцяло от, да, няма да го нарека, ще кажем ценности, корени, архетипни модели от това, върху което е създаден. И наистина, както и ти каза, какво значи на те да има две майки, примерно, и това да е окей, нали? И всъщност, разделение. Говорим за, дори за появата на Христос, той казва, не се делете. Ние в момента имаме проблем с това, дори в една общност, която претендира, че е съюз, в момента Европа се разпада. Сега дали има влияние отвън, сигурно има влияние и отвън, или чужди интереси, разбира се, че е така. Но дори погледнем и България. Политическата ни система е напълно разделена. Ние имаме 200 партии, всеки се бори за някакво влияние, да спечели по някакъв начин някакви избиратели с поредното празно обещание. Имаме и всъщност
всъщност нямаме, всъщност имаме разделение, нямаме нищо гради, няма изграждане всъщност. Всеки, те дори кампаниите, аз днес мислих да не говоря за политика, но то няма как. Дори кампаниите им са базирани на това да извадиш кирливите ризи на противника ти, а не да покажеш нещо, което ти си сътворил. То дори само една така промяна да има според мен, това ще отключи хората, по друг начин ще гледат. Аз даже да не навлизаме наистина в политиката, но това отново така е някакъв вид отстъпване от... Защото нали, човек в живота си трябва да се стреми да изгражда, да създава, да твори, да сътворява. Пак отново, ако нали, по подобие на... Ако говорим за, въобще за християнски ценности, по подобие на твореца, ние трябва също сме творци. А не само да рушиме и да обиждаме и да нападаме другите. И даже и в исторически план... Вие го казахте, нали, че той и тук и Европа, и въобще и още и тракийските племена, ако са били обединени, дори може би нямало да допуснат и нашествието на османците по този начин, по който се е случило, въпреки че някои път си ги възпирали и преди това там е имало и добри примери, но всичко опира до някакви много основни такива простички неща и не знам, аз... Даже може би мога да заключа с няколко изречения, понеже така тръгнаха нещата. Може би наистина, както и в киното, и в театрите от край време, едни и същи са целите на злодеите, едни и същи са целите на добрите герои. И всъщност вечната борба между силния, който иска да налага своето мнение и разумния, който дава свобода. И може би, ако мога така да призова нашите зрители, не позволяйте някой отвън, под каквато и да е форма и лъскава обвивка, да идва към вас с обещания за едно по-успешно, по-здраво, по-щастливо бъдеще, за да ви налага определени идеи за правилни, но да ви ограничава достъпа до някаква информация, да мисли да тълкува факти и предположения вместо вас. Защото истински свободният човек е този, който има свободен достъп до всяка технология или услуга, но сам взима решение и е оставен да взима сам решение за това, кое е добро за него, за семейството му, за рода му, както споменах тези основни клетки, за човечеството, нали? И кое е зло. И един от белезите на това, че една идея или политика идва за да пороби хората, е точно ограничаването на тази свобода. Значи, ако нещо идва към тебе, ама ти ограничава свободата, очевидно иска нещо друго. Но нека се научим да разпознаваме, защото това е другото много важно нещо. Към нашите идват и правилни, добри, полезни политики, идеи и хора. Да не стане така, че да пропуснем и тази възможност да се обединим с такива хора и идеи. Да, нали, не е целта да сме отшелници за света, а целта е да изберем доброто, да го разпознаем. Да. Аз така, докато слушам, се усещам за още неща, които като паралели могат да се направят. Технологиите последните години също е много популярно изкуствен интелект, популярна технология. Тя не е толкова... Мисля, човек не си я ползва толкова често или поне не осъзнава, когато това му се случва. Но все повече това е средство, чрез което силните на деня, които да владеят технологията, всъщност владеят и над хората. Трябва да го имаме предвид, да внимаваме. Не знам колко хора се дадат сметка, но голяма част от статиите, които четат, да речем, в интернет, те са генерирани от изкуствен интелект. Не са писани от хора. Все повече музика се създава от изкуствен интелект, не от хора. Все повече изображения, дори картини, които изглеждат като нарисувани от хора, се създават от изкуствен интелект. Казва се, да речем, някой иска да нарисува картина, на която има планина, море или нещо такова, дървета, кон. Казва са ключови думи. Изкуствен интелект прави нещо, което изглежда като... То всъщност не е доста добре изглеждащо,
Но там отсъства човека и отсъства творчески елемент на човека. Там е наистина една обучена машина, която проектира това, което някой е обучил. Но по-страшно е, когато изкуственият интелект се използва, и това вече имат такива свидетелства, използва се за да управлява хора. В Китай специално има и в Сингапур мисля компании, които назначават в кавички на позициите на менеджери изкуствен интелект, защото той изкуствен интелект може по-добре да анализира процесите, какво се случва, какви са тенденциите и да разпределя работата на хората. Даже като той изглежда като шега, не си спомня в скандинавските държави, наскоро говориха, че някой от партиите си назначива изкуствен интелект за партиен лидер и иска да се кандидатира за парламента, защото той е партиен лидер, ще е безпристрастен и ще взима обективни решения. Това са едни такива примери, които технологиите, които назначени да помагат на хората, лека по лека от някакви хора се използват да почват да заместват хората, да им влияят, да им дадат инструкции. Даже аз си казвам, като се кача в колата и трябва да пътувам до някъде, навигационният софтуер ми казва зави наляво, зави надясно, карай направо, някакви неща. И човек, сега аз да речем, винаги съм като тръгна някъде, преди да ме казва на къде завива GPS, аз си преглеждам маршрут. И някой път не се съгласен с това, което ми предлага, но най-много хора, които изобщо не поглеждат и само каквото им се каже правят и са изпадали в комични ситуации, и не само комични, ми понякога и доста така неприятни. И това го, сега всеки служи, не казвам фърлете си GPS-ите, но искам да кажа, че това трябва да ти служи, а не да му услугуваш ти. И за да не бъде така, съм човек трябва да бъде винаги проактивен и гледаш и мислиш и действително да си служи с тия неща, а не те да го владеят. Изкуственият интелект може да ти свърши много работа, но в Китай може да се използва за власт над населението. С тямощната социална система, с това, че да следят с хиляди, не знам, може би не са хиляди, а повече камери в държавата, къде ходят, какво правят, разпознават ги лицево по походката, по гласа, по всякакви неща. И са изцяло в системата. И всъщност изкуственият интелект, защото, както и мисля, Алекс споменат, не е възможно някой човек да следи всичко. Това, на когато заложиш определени алгоритми, машината го прави вместо тебе и всъщност хората стават всъщност тази технология става средство на тамошната власт да си задържи властта. И ако това е очевадно, или ако не е очевадно, поне човек не може много се замисли, но не виждаме ли, че всъщност технологията се използва за същите цели в иначе наречения свободен свят на Запад, което не са, нещата други не са точно по този начин, макар че присъстват и подобни на това неща, но много повече всъщност чрез това сам да се повярваш, че нещата, които ти препоръчват, са много готини, много хубави, много модерни и ти, ако не ги следваш, си някакъв изостанал, някакъв глупав, да вкарат в капана на човешките пожелания, на човешките страсти и всъщност отново става всъщност тия, които използват технологиите, владеят и на тия хора. Не само тоталитарните явни режими владеят над хората, но и тия, които са уж свободни режими. И по тая причина мисля, че трябва да отделим, мисля, да даме много голямо внимание и на как се използва прогреса в идеологиите. Много трябва да внимаваме, защото те също имат тая цел да владеят над хората. Да владеят над хората, да ги разделят, да ги правят все повече сами. От макар да живеят в това глобално село, което ни дават технологиите, хората все повече всъщност стават сами. Все повече живеят сами за себе си. Нямат нужда сякаш от други хора, защото всичко им се доставя от технологиите, но по този начин те стават много по-лесно манипулируеми. Много по-малко могат да изградят обективно мнение, много по-малко могат да имат позиции, просто собствени, така че са заляти от информация. В този смисъл, а което дори съвременните хора наричат, т.е. идеолози наричат неолиберален ред, това е също много интересно. Има някаква тавтология, защото ако е либерален, т.е. свобода, какъв ред е тогава, защото реда има някаква подредба. Но има и тук уловка, защото то, всъщност, действително има ред. Ако не си съгласен с
това, което се пропагандира, ти всъщност ставаш несъгласен със свободата и трябва да те ограничат. Така наречената свобода, казвам. Ако не приемаш тезите и позициите на силните на деня, всъщност ти нямаш право да участваш в тази система. Не можеш да останеш в нея. И в този смисъл не е лесно, не, мисля човек да се съпротиви, но бих казал, че това ни остава като възможност да внимаваме, да изпитваме себе си и макар, че е трудно, света, макар, че всъщност може да го виж много отношение, че се прокрадва в него злото, да правим усилия, да не правиме като света, а да пазиме наистина това, което в нас чрез разсъждение може да ни върне към изначалните ни ценности, архетипи и да ги намерим проявлението в днешния свят. Те не са архаизми, те са действително нещо, което и днес е актуално и всъщност бих казал, дори единственият начин човек да надмогне над задаващата са и за тази империя криза и разпад. Бих казал, това е единственият начин на човека да излезе от тая среда. Като пример съм си мислил за края на Втората световна война, която Германия, бидейки победена, е разпад във всякакво отношение. В много кратък срок тая държава се дига, защото се издигат отново точно тия ценности, за които говоря. Да, бих казал, първоначалната енергия и ентусиазъм много бързо са отново оздоропирани и овладяни от подмолни сили и всъщност много скоро Германия, която в началото, стъпвайки точно тия християнски ценности, прави скок в своето развитие. След това почва да се вижда отстъплението от тия ценности и разбира се, обществото почва и то да се разпада и страда и днес нещата вече там са тотално под среда на либерализма, да, криво наречено, защото свободата е нещо, което ние, вярвам, всички заставаме зад нея, но фалшивата, в така наречената свобода на тия нови, прогресистски, модерни учения, които обаче лишават човека от неговата всъщност естество. Може би даже това са моите последни думи. Алек, ти ако искаш да добавиш ти още заключение неща, заповядай. Ами да, аз искам само да допълня, че наистина технологията би могла да бъде използвана за контрол и затова човек трябва да няма сляпо доверие на това, което получава човек, трябва да има винаги една предпазливост. Защото, нали, да не звуча е като конспиративна теория, че някой ще иска нещо да ми направи. Спомнете си само, имаше протеста в Канада, там конвоя с камионите, как им блокираха банковите сметки и ги изключиха на практика от обществото. Те не могат да направят нищо. Реално, нали, банковата система лошо ли е? Не. Обаче, в момента, в който и дори да кажеш, това не ме засяга, аз там не съм съгласен с на конвоя исканията, обаче самия факт, че това нещо е възможно, означава, че в момента, в който ти си от страната, не от страната на каквото ти казват да правиш, а си имаш вече някакъв твой интерес, тогава ти можеш да станеш таргет, т.е. цел на санкции някакви. Така че всички хора, които са с ентусиазъм, си пълнят къщите с смарт неща, имайте едно ново. Да, благодаря, Алекс. Като, да, може би аз казах последни думи, само две изречения. Прогресът в технологиите може да бъде използван за власт над хората, може да бъде използван и за да служи на хората. Нека да търсим употребата, която служи на хората и да внимаваме и да не се предоверяваме, че всичко, което е модерно и прогресивно е добро, защото много пъти, повечето случаи, то се използва за да владеят силните на деня над хората. И също по отношение на идеите, прогресът в идеите, подобно може да бъде нещо, което е полезно за хората и служи на човешкото общество, на нашето общество. Това е добро и приветствено, но също подобно на технологиите може да се използва и за власт над,
над хората, над техните мисли, над техните идеи и разбирания. И всъщност не трябва да истина с лека ръка всяка нова идея, която идва, да бъде приемана. Интересно е в щатите тия борби в момента предстоят междинни избори, знаете, там. Интересно е, че да речем Байдън и неговите демократи, като се чуят за какво се хванат, защото им се срива рейтинга, и става акцент в кампанията им това да възстановят правото на аборт. Което всъщност то не че е нацяло забранено, де, но знаете, там в все пак има щати, в които и е. И протестиращите, активни тяхни поддръжници казват изобщо, казват мене, не ме интересува мнението на примерно какво казва Библията. Не, че аз тук искам да, за това да говоря, но те са застават против това, което градило обществата, дори тая същата държава, Съединените щати. Всъщност едно разрушително действие, което си е пак една друга форма на убиване, днес говорихме за евтаназия, това иска да се издигне в позицията на право, т.е. на нещо, което е правото, правото значи правилното, доброто нещо, което е, не виждам аз лично какво правилно има в това да с лека ръка да се допуска убийство. Да, на деца, които не са родени, но това си е факт форма на убийство. И в този смисъл виждам те повече тия неолиберални идеи, как макар да претендират, че те са предлагат правото, силата на правото, понеже правото им вече не е право, не е правилно, не е съобразено с извечната правда и истина, то се превръща в, за съжаление, точно това, което така, че не е, в правото в кавички на силата. Защото те са силните на дени и всъщност човек, живееш, да речем, в щатите в големите корпорации, не може да си помисли да не е съгласен с да речем LGBT пропагандата, с абортите, с свободните сексуални отношения, с това, което Александър спомнаше за включване на различните общности. Всичките ти неща, ако ти не си съгласен с тях, просто си довиждане. Както така има една приказка, виждаме тук дори в Европа в разни, даже спомня за някакви спортни менеджери и така нататък, една дума казана леко на страните и харчут, просто си няма място в клуба. Тоест, за мен това действително вече се превърна в сила, която се налага и практически тия идеологии се използват за власт. Те не толерират свободата на избора на съвестта на мисълта. Така трябва, ако не си с нас, не си, нямаш право изобщо да се... Сега е образно казвам да съществуваш, но да, прогресът в идеологиите трябва да бъде използван много внимателно. Това са моите така, последни заключителни думи. Благодаря на Никола, на Александър. Малко се проточи по-дълго дискусията ни, но всъщност мисля, че имаш и дължи още неща, които е добре да коментираме, но не стигна времето. Лека вечер на всички наши зрители и до нови срещи. Лека вечер. Лека вечер. Всичко добро.